Здравейте, мили хора! Колко пъти сте се мъчили да направите перфектната снимка с наличната светлина и понякога резултатите са удивителни, но понякога са и нямате обяснение. Ще се опитам да ви отговоря на въпроса, а вие ще ми кажете дали съм успяла, след като тествате единственият трик, който днес ще ви покажа, за да подобрите резултатите си и да нямате по-често посредствени селфита, а по-скоро винаги впечатляващи кадри. Тайната в фотографията много често се крие просто в светлината. Най-вероятно, когато снимате вашето селфи в неподходящо осветление, тогава нещата не стоят така, както сте си ги представили като краен резултат. Всъщност има един много простичък тест, който ще ви покажа сега. В момента виждате видео, на което ви показвам как слънцето осветява ръката ми спрямо това как тя застава и ъгълът, под който пада върху нея. Съответно, можете да си дадете представа, че светлината определя това как ще изглежда крайната снимка на моята ръка в случая. Но ако това сте вие и се мъчите да си направите селфи, най-лесният и простичък начин е да направите теста с ръката. Начин, по който можете да осветите правилно лицето си в случая. Ако го правите с продукт, същото е. Днес, понеже реших видеото да е малко по-дълго от една минута, но все пак се мъча да се впиша в две, да видим. Реших да ви покажа това спрямо светлината, която аз често използвам. В момента основната ми светлина е близо до фотоапарата, почти 45 градусов ъгъл, но да предположим, че основната ми светлина е отгоре. Отгоре, ако снимаме, както примерно би било слънцето по обяд, лятото, на 40 градуса температура, освен, че се потите, то и няма да изглеждате добре и по още една причина. Слънцето, пряката светлина отгоре ви образува едни тъмни кръгове под очите, които не са изобщо приятни. Също така носът ви, колкото и малък да е, той образува сянка над горната устна, което също не създава много благоприятен вид на лицето ви, дори да сте се гримирали перфектно. Ето защо, когато слънцето падне малко по-ниско, под някакъв определен ъгъл, то изглежда доста по-облагородяващо лицето ви. Съответно, когато завъртате, както тестът с ръката, така и този тест, с тази светлина върху обекта, който снимате или себе си, може да забележите различния тип форми, които се образуват и се подчертават на самото ви лице. Аз лично винаги препоръчвам нещо от сорта на 45 градуса, малко по-високо от лицето, защото окото ни е свикнало да вижда светлината да идва отгоре, надолу, поради факта, че слънцето е горе. И когато тя идва отдолу, нагоре, ние изглеждаме странно. Това може да се използва за определени ефекти, при определен тип фотография, за да се наблегне на нещо интересно или пък креативно, но в общият случай и обикновено портретните снимки, бих казала, че светлината винаги идва отгоре и винаги избирам един така сравнително мек ъгъл на падане на светлината, за да може едната част на лицето да стане леко по-тъмна и драматична, а другата да е осветена по-ярко, класическо осветяване на един портрет, който можете да постигнете и чрез използване на слънцето и просто да се завъртите. Надявам се този трик простичък да ви е бил от полза и ако не и все още снимките ви не са това, което искате да бъдат, можете да ми пишете в коментарите и да направя ново видео, за да мога да ви отговоря и да ви помогна на вашите въпроси и затруднения. А сега ставайте и отивайте да снимате. Още нещо. Знаете ли, че ви говорих за осветление, а през цялото време ви се набиваха на очи тези кръгове от осветлението в моите очила? Да,
Трудно е, когато носите очила, да поставите правилно осветлението, така че то да не се отразява в стъклата на очилата ви. Въпреки всичко, това не е невъзможно, просто трябва да се постави малко по-високо осветлението и отражението да не попада директно в самите стъкла. Това става с практика, но както виждате, винаги може да забравите за момент. Но когато вие се снимате и носите очила, винаги имайте едно на ум за отраженията в очилата ви. Май това беше. И ви пожелавам едно прекрасно снимане и до следващият път. Чао!